Ça se porte au six pack. Quand on va mettre des delphines, ça m'entend. Ако всичко е бебе, че делфин, тогава истинското делфинче няма да е специално. Да, но ако, например, имаше... Представи си нещо като цяла планета, само бебе са делфини, няма ли да е... Сели хапаш ли? Какво? Няма значение, само моля ви, моля ви, стойте тропата другия път, ще